Вторият ни гост в темите е създател и дългогодишен ръководител на катедра регионална и политическа география в Геолого-географския факултет на Софийския университет. Автор е на множество статии, монографии и учебници. Наскоро бе премиерата и на труда регионална и политическа география на Балканските страни, втора част, в съавторство с доцента Николай Попов. В този наистина фундаментален труд са описани политическите, икономическите, социалните, демографските, природоресурсните процеси в няколко страни от Балканите, именно това са Румъния, Сърбия, Косово, Македония и Турция. Мой събеседник в студиото е професор Стефан Карастоянов. Добре дошли. Добре заварил. За първи път у нас излиза толкова подробно и подкрепено с данни и факти и изследване на регионалната и политическа география на тези балкански страни, професор Карастоянов. Той идва и в много подходящ момент, когато вниманието бе насочено от България към тези страни в региона. Съгласен ли сте? Да, така е. Аз искам все пак да отбележа, че този труд е много годишен. И един наш замисъл от преди около 10 години, когато преди точно 8 години се осъществи и излиза първия том, който обхващаше част от тези процеси, които току-що вие описахте подробно. Следващата част, тази, за която в момента ще говорим, излезе преди около 2 месеца. Тя е посветена на много важни събития, както за България, така и за останалите балкански страни. Книгата е посветена на 150 годишнината от рождението на първия професор по география Анастаси Ширков, който освен, че е създател на географията, е написал много статии, посветени на съседните нам държави, на български, за българския национален въпрос, но той е бил винаги част от правителствени делегации и е бил уважаван професор, защото е търсено неговото мнение при решаването на важни държавни политически задачи, които са предстояли независимо какви са били правителствата на нашата страна. Следващият момент в тази книга е посветен на създадената също от професор Ширков, 100 годишнина вече имаме, Българското географско дружество. Едно дружество, което обединява географите и не само географите, обичащите география, хора и общественици, политици, журналисти и така нататък. Така че тази година ще честваме и 100 години от създаването на Българското географско дружество. Третата причина е много не по-малко важна. Тя е 130 години от създаването на Софийския университет. Аз винаги съм казал и ще си позволя и тук във вашето студио да кажа, че първите университети с основание можем да ги препратим в средновековието, в Преслав и в Охрид. Но ако говорим за един съвременен университет, това е Софийския университет, който за много кратък период от време успя да създаде един елит, който да издигне България до такава степен, че да бъде най-проспериращата държава на Балканите по това време. Имам предвид края на 19-ти и началото на 20-ти век. Това се постига само с една огромна духовна енергия. С едно съсредоточие в решаването на главните, основните проблеми на българското тогавашно общество, зад което стои естествено и което е много важно, ще говорим, надявам се по-нататък, решаването на българския национален въпрос. И не на последно место, с особено задоволство, искам да кажа, че тази книга е посветена и на българското европредседателство. Вие сте по-млад доста от мен човек, но аз от моите 75 години трябва да ви кажа, че никога не съм си представил, че ние българите, България, можем да бъдем председателстващи на Съюз от цивилизовани европейски държави. Е, към това се стремихме дълги години. Така беше, така беше. Но затова още по-съм радостен и с голямо удоволствие ще си позволя да кажа, че ние българите показахме, че можем да организираме едно такова събитие на изключително високо ниво. Ние сме свикнали да бъде доста негативни едни към други. Но когато нещо е много хубаво, когато е направено както трябва, защо да не го кажем? И затова искам пред всички ви да кажа, аз лично, а и вярвам много голяма част от българският народ, е
много сериозно задоволен от това, че за нас, българите, се заговори. И покрай нас, българите, се заговори за съседните нам балкански страни. Да ви попитам веднага, тук е въпроса. Винаги на Балканите са се преплитали интересите на великите сили. Имало е влияние от Запад, имало влияние от Изток. То продължава и сега. Тези линии разгледани са във вашата книга. Ами да, но аз много ми се иска, защото като чуя Западни Балкани, изпитвам едно особено чувство на стискане на гърлото. Затова, простете, ще отговоря на въпроса. Да. Вие обаче искам да кажа следното. Още когато Август Цойне в 1808 година въвежда понятието Балкански полуостров, още една скоба ще е. Дори ние не знаем думата Балкан. Винаги сме считали, че тя идва от турски происход, а не е така. Големият български изследовател, етнограф и специалист по въпроса за етимологията Васил Миков в 1943 година пише една уникална книга и там доказва, че Балкан това е персийски. Тя има персийски происход. Ако е турска, ще бъде Балкан дак. И така, възприемането на понятието Балкански полуостров е от изключително значение, защото то после в годините следващи се насища доста негативистично по отношение на нас от страните на Югоизточна Европа, наречени Балкани. Имам чувството, че постоянно се отнасят като към някаква европейска покрайнина. Задния двор на Европа. Конфликтогенна и зона с Бурето с Барут. Етноконфесионални какви ли не проблеми. И което е най-лошото за нас двамата, а и за всички българи, говори се за Homo Balkanicus, като за някакъв друг вид човек по-долна категория. На тези искам да отговоря, че цивилизационният процес, световния, е вървял от изток на запад, а не от запад на изток. И това искам да кажа, че разположението на Балканския полуостров е около 5000 квадратни километра, говоря за територията, за пространството. Тук са разположени 12 балкански страни. Съвсем естествено да има много сериозни противоречия, но тези 12 балкански страни в крайна сметка са рожба на определени големи войни, имам предвид границите, и Първата, и Втората световна война, и сега противоречието, за което преди малко вие споменахте. Така че от природно-географска гледна точка става дума за това, че ние присъединяваме към балканските страни само тези 12, но и части от Турция, и части от Румъния. А когато приложим един друг способ или подход по-скоро, културно-цивилизационен, тогава това понятие ще се включи Кипър, която е част от Западна Азия. Но културно-цивилизационно тя е част от всички процеси, които са осъществили на територията. Затова казваме Балканския регион, разширявайки го териториално, с оглед в едно изследване като това, да имаме една по-голяма пълнота. Колкото до решението до отделните велики сили да доминират, да търсят начини да имат свои възможности за реализиране на своите геополитически стремежи, аз мога да кажа следното. Още в древността, средновековието и естествено в по-ново време, това уникално географско положение, което имаме Балкански полуостров, и то по-специално имам предвид една територия, която обхваща части от Сърбия, части от България, части от Косово и съвременна Македония. Това е така наречения средец на Балканския полуостров или сърцевина, през която минават много важни елементи на международната инфраструктура. И затова владението на тази част от Балканския полуостров е била от много голямо значение. И не случайно в момента се борят две основни геополитически доктрини. Едната е евроатлантическа. Веднага искам да отбележа, че за мен и в книгата, и с моя млад колега доцент Николай Попов, категорично изразяваме становище, че всички балкански страни, независимо на какво ниво политическо, икономическо и социално се намират, трябва да станат част от целокупна цивилизационна Европа. Казвам това, защото другата линия, тази линия, която е създадена преди всичко в Русия, сега Руска федерация, това е евразийството. Тя има също много големи стремежи да се възстанови своите, така да се каже, позиции. И не случайно, примерно, тя флиртува изключително, така бих казал, с една страна като Сърбия.
Вие знаете, че там идва съвсем скоро, ще бъде президента, който идва с своите оръдия, с своите ракетни установки, системи, с своите танкове. Е, тя Русия има и влияние и в Македония. Затова се стигна до това противоборство в Македония, което обаче така или иначе приключи с победа на в момента премиера Зоран Заев и оттам тръгнаха промените в Македония. И тук да ви попитам, защото знам, че вие имате различна гледна точка от тази, която се постигна между двете страни. Спора за името. Двамата премиери подписаха договор за промяна на името на нашата югозападна съседка, Ципрас и Заев. Вие казвате, че Северна Македония не е подходящо име от гледна точка на националните интереси. Това в книгата не съм го написал, в нашия предварителен разговор. В нашия предварителен разговор, да. Това така, но искам да кажа, че в самата книга аз имам своето пристрастие към тази част на България, долната земя, долна България, както често се нарича в различни източници, и трябва да кажа, че нейният обхват, териториален имам предвид, е засегнат още в трудовете на древни автори, като Птолемей и Страбон. Така че, да речеме, западна граница е Шар, а между другото Шар е един много важен етнолингвистичен, как да кажа, ъгъл, в който се преплитат интересите на албанци, сърби и българи. Така че въпросът за Македония не може еднозначно дали си съгласен или не си съгласен. Когато става дума за такава изключителна част от Балканския полуостров и то наши съседи тук, като Гърция и Сърбия, Албания и България, сме заинтересовани да бъде решено по най-добрия възможен начин. Нито едно от решението ваше не трябва да бъде в ущърб на нито една от съседните страни. Заради това всяка една страна, балканска, има своята национална доктрина, има своя национален идеал, има решение на това какво значи национален въпрос и оттам има нещо, което се наричат геополитически оперативни програми или закони, които съдържат геополитически предположения. Това означава, че ние българите, ако го имахме това, щехме да станеме част от този спор. Защо? Ами това, защото в географският план, между другото, през 19 век, аз съм публикувал много карти там, това е на Елизелер Реклю, Ами Буе, Лежан, Хиперт, Макензи и Ирби, практически различни представители на различни географски школи. И навсякъде тези граници са съвпадат. Имам предвид на запад Шар, на север Осогово, на изток поречието на реката Места и на юг пред планините на Олимп. Това означава, че ако погледнем, това е една територия от 67 000 квадратни километра. И всички тези автори, без изключение, аз съм публикувал над 100 автора от различни страни, всичките там в етническия състав доказват, че българите сме преобладаващ етнически елемент. Вие сте донесли друга книга, която ви е подарена. Да, тя е подарена ми от Дора Бакояни, която преди години бях... Но още нещо искам да кажа. Да. Ще ме извините за което. Аз съм пристрастен към Македония не за друго, защото това е първият най-ранен край, български край. Още преди аз първ да създаде своята държава, Кан, а не Хан, Кан, Кубер, негов брат, създава там своята държава. И това е отразено в Манасиевата хроника и в хрониката, свързана с Димитрий Солунски, свети Димитрий Солунски. Той си има и достатъчно документи за което. И така, че българите сме завоювали Керамсийското поле или Битолското поле. И затова на мене ми е свидно, мъчно ми е, че ние, сегашните българи, много от тези неща не ги знаеме. И сега, когато става дума вече за по-късен период, искам само да кажа, че ние имаме грехове към Македония. Първият грех е 1903 година, когато става едно въстание, което ние всички знаем като Илиндийско, но то е Илиндийско-Преображенско, защото в средновековието Македония като географско понятие съществувало в съвсем друга част
на тогавашната Византийска или Източна Римска империя. И Пловдив и Одрин са били тогавашните главни македонски градове. И това трябва да се знае също. Но когато става Елинското въстание, нашата млада се още държава е васална на Османската, на Турската империя. И ние не сме могли да помогнем на това въстание. Оттам са избити много хора. Това е било един изключителен удар върху българщината. Втория грях е 1911 година, когато русофилското правителство на Иван Естатиев Гешов сключва абсолютно неправилно договор с Сърбия за дележ на Македония. Нещо, което категорично не трябваше да се случва. Но затова стои руски император. И така Македония след Първата световна война е поделена. Между... И третото, че не остана време, професор. Секунди сам. Вардарска Македония 38%, Егейска Македония 51% и Пиринска Македония 11%. Тоест, искам да кажа, че това задължително ни принуждаваше да участваме в разговора за името на съвременната наша югозападна съседка, която, както вече чухте, аз наричам Долна България. Сега, трябва да кажа нещо, което е, не знам, сърбите наричат последствия Южна Сърбия, последствия ги наричат македонска, хиляди българи, прави сърби и така нататък. Стига се до 32-33 година, когато се извършва четвъртия грех и той става в Москва, когато Георги Димитров, Васил Коларов, Гаврил Генов и другите, които са части от ръководството на Коминтерна, създават македонизма, македонската нация, тракийска, доброжанска нация и така нататък. Стига се и до това, че административно, имайте предвид, че до 29-та година Македония не е имала такова име, а имала три области. Те са били Скопска, Битолска и Щипска. И след това Бановини. Но тази Бановина също не се казва Македония, се казва Вардар. И така, идваме до 46-та година, когато Болшой друг Сталин, както го нарича самия Георги Димитров, привиква югославското и българско ръководство и нарежда Пиринска Македония да бъде прехвърлена буквално в пределите на току-що създадената Македонска народна република. Благодаря ви, професор Карастоянов. Времето ни изтече. Ще продължим този разговор, аз ви обещавам, и за всичките тези интересни данни и за труда, който вие сте написали с доцент Попов. Благодаря и на вас, уважаеми зрители и радиослушатели. Това беше втората част на днешното издание на темите. Довиждане, до следващия път.